Скъпи зрители на Първи образователен, реших да ви запозная с романа на Йордан Радичков, Ноев ковчег, който влиза в задължителната програма за 11-ти клас. За огромно съжаление, главите не се изучават в тяхната цялост, а са подбрани отделни откъси и именно тях ще ви представя днес. Из космическият удавник или въведение към Ноевия ковчег. Кога за първи път видях удавник? За първи път срещнах трупа му в една лятна дъждовна вечер. Връщах се от софийското село Мусачово към София с надеждата, че като стигна средногорския път, ще мога да намеря някоя попътна кола. Но вместо кола ме настигна буря. Дъждът плисна изведнъж, заваля като из ведро. Големите крайпътни дървета се огъваха и стенеха под напора на бурята, тъй че да се търси подслон под тях бе много по-страшно, отколкото да се върви по открития път. Само за няколко минути станах вир, вода. При една от светкавиците се гледах, макар и за миг, трупа на удавник. Беше гол. Размерите му бяха неестествено големи. Въпреки неестествено големите му размери, водата го носеше с лекота. Тя преобръщаше удавниката и леко, сякаш преобръщаше нещо надуваемо, нещо подобно на оголемен макет на човек, направен от съвсем лека материя. Неговите рани аз видях много по-късно, съвсем пресни, сякаш току-що ръфани от голямо животно, но не кървящи. Подир време започна да ме преследва натрапчевата идея, че това не са рани, ръфани от непознато за мен животно и че е възможно този космически удавник да е икар, на когато са се откъснали крилете при падането. Неговите рани ми изглеждаха като ями, откъдето са изкоренявани дървета. Но ако удавникът е бил икар, то аз трябва да чуя шума и свистенето на крилата му, пръщенето от тяхното откъсване, преди той да се сгромоляса през железопътния прелез и да се заблъска или понесе през клокочещата вода. Късно, подир полунощ, вече вкъщи, бях посетен от Мао Цзедун. Той се появи съвсем безшумно в стаята ми. Стоеше на прага на отворената врата, тъжен и състарен. Бе като същество от друга цивилизация. Не знае защо, но всички мъртви ми изглеждат като че ли са от друга някаква цивилизация. Мао Цзедун бе много смален подир смъртта си, не по-висок от 5 или 6 годишно дете. В едната си ръка държеше отпечатък на своя собствен портрет, а с другата си ръка го приглаждаше постоянно, мъчейки се напразно да изглади гънките му. Портретът бе мачкан и тъпкан с крака. Собственикът му, по всяка вероятност, го бе намерил на улицата. Мъртвият човек се натъжаваше още повече, като виждаше, че не може да изглади гънките на смачкания си отпечатък, нито пък да изтрие петната по него. Освен мътни петна по лицето, имаше следи от обуща и боси ходила. Тези, които бяха мачкали отпечатъка, изглежда, че го бяха и подритвали, и потъпкали. Двамата се гледахме, без да си говорим, както не си говорихме и с космическият удавник. Някой започна да шепне вътре в мен, че трябва непрекъснато да се събират трохите на живот. Цялата си ромашия и сухоежбина да се събира, като се скъта всичко и се запази, за да се пренесе през времето. Подобно на Ной, който събра и пренесе през потопа в своя ковчег цялата твар на земята. Благодарение на това, животът отново можа да се размножи. Отнесеното от реката видение ми внушаваше, че трябва старателно да събера разпръснатото и да го пренеса в трюма. Но до сега, нали все това правих? Нали уж се Ноевия ковчег и правих? През целия си живот все това правих. Ковчег го строителствах, макар че нищо не успях да пусна на вода. Ай не зная дали някога ще се намери някой да надникне в трюма и да прилисти нещо или само ще хвърли един бегъл поглед и ще побърза да се отдалечи. Въпреки това, ден из ден започна да ме преследва натрапчевата идея и мания, че аз, подобно на библейския Ной, ще трябва да събера не само мизерията на своя живот, но и цялата мизерия и величественост на този въшкав живот, дето го живеем с вас, мили четецо. За въшкавия живот аз по-нататък ще пиша. Ако четецът има търпение, ще стигне и до въшкавия живот.
Как ще бъде всичко това подредено, още не знае. Знае само, че мисълта е много натрапчива и въображението ми рисува дивни картини под сивите планини, далечната загърната от сиви облаци. Каква величествена сивота! Ако умра, преди да съм завършил и всичко край мене се разпадне, то дано моят четец не се погноси, а ми посегне към написаното. Надявам се да остана там отпечатъци от паметта. Всеки един строи кораба на своя живот и сам по себе си светът е една огромна корабостроителница. Но колкото и напрегнато да се взираме, рядко ще видим как някой малък плавателен съд се откъсва от сушата и слиза на вода. А труд в гигантската човешка корабостроителница кипи денонощно. Наред всичкото и разбирам, че написаното по-нататък ще страда от към чистота на жанра. Залъгвам се с надеждата, че недостатъкът може лека по лека да се превърне в предимство. Ще имам грижата да събирам само части от живот, макар и тези части да са бедни. Но нали са части, все пак от цялото? И тъй нагървам се за задачата да продължа нататък, като започна отново да сковавам бедния плавателен съд и лека по лека да пълня трума му. Нямам никакви шансове за успех, но при всеки случай си казвам окуражително. Хайде, удавнико, на добър час!